Здравейте! Извънредни новини тази сутрин от Израел. Войната в Близкия изток избухна. Късно снощи Иран атакува Израел. Това е първият път, в който Иран използва своята територия за атака срещу Израел. Iran has launched a direct attack from Iranian soil towards the state of Israel. We are closely monitoring Iranian killer drones that are en route to Israel sent by Iran. This is a severe and dangerous escalation. Our defensive and offensive capabilities are at the highest level of readiness, ahead of this large-scale attack from Iran. Together with our partners, the Israel Defense Forces is operating at full force to defend the state of Israel and the people of Israel. This is a mission that we are determined and ready to fulfill. I will keep on updating you. Thank you. Небето се изпълни с ракети и стотици дронове. От Тел Авив до Ерусалим и в цялата еврейска държава стотици хиляди са принудени да се укрият под звуците на сирени и експлозии, които продължаваха цяла нощ. Днес сутринта израелската армия заяви, че 99% от над 300 снаряда изстреляни от Иран са били прихванати от Израел и неговите партньори. Няма съобщения за жертви от иранските удари, според израелската служба за спешни случаи. Министерството на външните работи на Иран заяви, че нападението е в отговор на смъртоносен израелски удар срещу иранското консулство в Дамаск, Сирия, по-рано този месец. Докато слънцето изгрява в Близкия изток, толкова много въпроси остават без отговор. Как Израел ще противодейства? Ще реагират ли САЩ и има ли някаква надежда да се предотврати тази война, или това ще е началото на мащабна война, която ще въвлече още държави? Предстои да разберем. נפילות פה זה, נכון? לא יודע מה זה. בואי, זה נפילות! היא מלא. זה טילי חץ, יא דפוק, מה אתה מתלהב? זה טילי חץ אבל, מה? יואי, זה מגניב, לא יודע.